3, 2, stop, start! Колко време го караш, да някакъв такъв идея? Здравей! И здравейте, приятели, и добре дошли в нов клип. Днеска сме на Витоша. Здравейте! Отиваме на Winter Bike Duel на състезание. Асистента ми. Накараха ни да слезем още много надолу и то ще ни изгази. Да, вървим сигурно тук 15 минути пеша нагоре. Ма няма проблеми. Важното е да се забавляваме. Малко е много студено. Ще ме сгазиш, бе? Може ли нас да ни качиш? И така, най-сетне стигнахме. Асистенция имаш. Как ти бута колелото? Заставай, Сашко. Добро утро! Добро утро. Сашко, къде е? Как е? Добре. Ого. Какъв номер ще ми дадат? Оп. Стоп. Една легенда. Да. Що няма да караш, ела кажи. Аз съм бот и не мога да карам. Що не си взе една ширина тук или на гъзник? На гъзник? Няма ли на гъзник? Еми, ходи виж. Има ли още някакъв такъв идея? Имаме 7-8 човека. 7-8 човека. Ще ги биеш ли точно? Ще се опитам както на всяко състезание. Айде, отиваме да тренираме. Това не работи ли? Не. Сложили сме платове дила. Скипсът тук не ми се мисли. Айде, надам. Оп, айде. Добре. Къде отиваш, ало? Те пати измъдника. Познат глас. Как е? Дио. Пускаме се на дуел с Сашко. Почти. Добре! О, пират! Айде, кай, Сашко!
Здрасти. Добре, аре. Ела, ден, тя се зва. Много готино колело, брат. Абе. Това не тръгва, брат. Само да не ме изръщаш, че тогава ще видиш. Няма. Добре, аре, ти си. Опа, бати! Отивам да помпам, ще ме спука напред. Здравейте! Тъй, сега, това трябва да влезе тука. Дай му едно хубаво уили като мъж. Дай. Това направо е скъпа. Вижда направи се спинеш. Браво! Виж, как голям лед. Чакай. Бачо, братко, нали ще ме оставиш, бе? То си доставки на място. Ево. Аре. Ставаме на Филипинец, опътваме в Инстаграм и ТикТока. Да, флип долу на MV. И флип долу на MV, даваме му GoPro-то малко. Да, за фенките, ако може малко. Аз съм се спукана гума. И аз! Чачич. Се, качи си нагоре. О, аз това не мога да издрипам нагоре. Моля те. Аз трябва само да направя клипчето и ще върна. Ти ще ми дадеш апром? Да бе, ма няма да стане, ще ти казват сега. Добре. Извинете, само да питам. Тук само за скьори, нали? English, please. Only for snowboard and skis? We don't know which one is the right road for you. Yeah, I mean, it's like a bike, man. Yeah, I know. Maybe you can ask there. Okay, Okay. thanks. Bye. Това не ми помогна много. Само извинете, само да питам, от тук мога ли да минавам аз, принципно? Би трябвало да внимаваш от пистата, това откритото зад борчето, което е. Добре. И че сега не работи много пистата, но пак не знам кой може да се пуска отгоре, да издига. Добре, просто питам дали мога да мина. Добре, мерси много. Чао, лека. Искам да съм ти флипа. Коци, какво става? Здравейте! Виждам ли се за YouTube? Как е, да? Беге, Беги от тук, Било ли така? Здрасти. Добре. Сега, каква е схемата? Чакаме. за момент. Тръгнаха първите нагоре. Майда. Първи ще стартират момичетата, след това юношите, така че ти си за нагоре. Да ме ще се предстоя малко. Да. Добре. YouTube? О, То пряко ли се връща? да, верно. Опитне. Нарочно му буташ, да Да, Знаеш, да. Ставаше трудно. Да, айде бе, заварим.
Това. Браво, момичета. 75 съм. Пада много резко, бат. Тук ще е да набия камбаната им. Добре, чакай. Да, лявата няма. Човек, това трябва да тега на това нещо, бе, Това не бат. свърши. Как до София даже ще се прибере момчето с него? 10 000 ли струва? А, A few moments later. дай да го чуем това. Добре ли сте? И на сняг явно. Деница Тошева, хайде ти младата! Аплодисменти за двете момичета! Уху! Браво, Машинка! Аплодисменти за юношите! Добре, за момента Борислав води, като гледам. Имаме победител! Борислав Спасов, първо място и за втора поредна година шампион на Интербайбел. Второ място, Калуян Буреш. Ево, момчета! Респект за всички участници, които...
Колелото ми е по-бързо.